Тази година Пампорово залага много на летния туризъм, като привлича любителите на планината, освен с красивата природа и с една от най-големите си атракции – паркът за планинско колоездене. Над 30 км са маркираните трасета, предлагани на колоездачите. В Пампорово трасетата са пригодени както за най-малките деца от 6 годишни, така и за по-напредналите състезатели, които участват тук в едни от най-добрите международни състезания. Въпреки ниските температури и все още снежните петна по намиращите се на височина над 1500 метра трасета, влюбените в колоезденето изпробваха възможностите си. Такава не е малко трасето, но става за каране, всичко е наред. За планински колоездач няма студено, значи като тръгнем по трасета ние се сгряваме. В момента трябва да кажа, че трасетата са уникални. Освен възможността любителите на планинското колоездене да се спускат по трасетата, Пампорово се готви и за домакинство на големи спортни прояви.